Актрисата Йоанна Буковска-Давидова ще участва в предстоящото издание на инициативата на издателство Клет е Академия. Онлайн срещата ще се проведе на 16 марта от 17.30 часа и ще бъдат дискутирани различни иновативни и визуални подходи, с които да се достигнат до учениците да се създадат устойчиви умения за концентрация в тях и успешно да се задържи вниманието им. Сесията е насочена към учителите. Актрисата актрисата Йоанна Буковска ще представи ексклюзивно пилотните епизоди от късометражната документална поредица «Последите на в София», реализирана по нейна идея. Поредицата цели да се постигне по-ясно възприятие на учебното съдържание и емоционална ангажираност на учениците с изучавания материал и връзката му с реалността днес. Стотици учители от цялата страна вече са се регистрирали за участие и ще имат възможността да гледат откъси от пилотните късометражни филми, посветени на Пео Яворов и Иван Вазов.